Доброто се посветило нас в 7 сутринта. Най-висок брой на заразени в страната от началото на четвъртата вълна на пандемията. Отчитаме днес, натискът върху болниците се увеличава, над 1100 са новоприетите пациенти с COVID за ден. 6816 са новите случаи с коронавирус, положителни са 13,5% от направените 50356 теста. Починалите са 124 души, като над 94% от тях са били неваксинирани. Общият брой на хоспитализираните вече е 7325 души. От тях 608 са в интензивни отделения. Оздравели са 2323 души. Във вторник са били поставени 26327 дози ваксина срещу COVID. На своето заседание днес се очаква Министерския съвет да одобри отпускането на 13 милиона лева, с които Здравното министерство да закупи щадящи тестове за учениците. С тях, при съгласие на родителите, децата от първи до четвърти клас ще могат да се върнат в клас. Междувременно всички училища в община Велико Търново преминават на онлайн обучение до 5 ноември включително. Там заболеваемостта е достигнала до 787 на 100 000 души население. Заради увеличаването на заболелите в община Русе, училищата преминават на ротационен принцип. Яслите и детските градини ще продължат да работят. Общината е в тъмночервената зона по заболеваемост на 14-дневна база. По същата причина на ротационен принцип преминават и учениците в още 5 общини на Пловдивска област. Това са Калояново, Куклен, Родопи, Сопот и Съединение. Така, само в 7 общини в област Пловдив учениците все още ходят на училище. Американските здравни власти разрешиха употребата на ваксината на Pfizer за деца на възраст от 5 до 11 години. Според експерти, ползите от прилагането на препарата значително надхвърлят потенциалните рискове. Очаква се ваксината за деца да стане достъпна от следващата седмица. 28 милиона са децата от 5 до 11, които ще могат да получат препарат срещу COVID. Ваксините за деца са разрешени в Китай, Куба и Обединените арабски емирства. България и още три държави вероятно ще попаднат в списъка с страни, чието граждани могат да пътуват до Съединените американски щати без визи. Ограничението е пътуването да е до 90 дни. Предвижда се Вашингтон да задейства нова програма, чиято цел е да засили икономиката и сигурността в страната. За да участва в нея, съответната държава трябва да отговаря на няколко изисквания, сред които борбата с тероризма и сигурността по границите. Освен България, в списъка на новите държави попадат Израел, Кипър и Румъния. Ангела Меркел получи документите си за освобождаване от канцлерския пост. В първия ден на новия парламент, управляващата 16 години канцлерка официално стана служебен канцлер. Меркел ще остане на поста до постигането на коалиционно споразумение между партиите, получили най-високо доверие на изборите. През следващата седмица тя ще представлява Германия на конференцията за климата в Глазгоу, след което ще се включи в срещата на страните от G20 в Италия. Най-малко двама души загинаха в Италия след преминаването на циклонна буря. Най-засегнати са областите Сицилия и Калабрия, където се стигна до сериозни наводнения. Предошлите води заляха улици и площади. Под вода са стотици домове. Жертвите на стихията са били отнесени с автомобилите си. Очаква се днес бурята да се засили. Какво ще бъде времето у нас, ще разберем само след секунди от Ева Кикерезова. Останете с Денят започва и Христина Христова. Следващите новини са в 8. We'll be right back.